Хо! Хо-хо! Видеото е заснето на Acer Predator, любезно предоставен от Desktop.bg. Линк в описанието. Дами и господа, добре дошли в следващия епизод от Captive Minecraft. И както виждате, изглеждам по различен начин. И предишния път ти кажа, че си сменя скина и го направих, ето. Вече съм и аз, до някъде. Скина не е правил от мен, така че не, има неща, които искам да променя и ще ги променя. И ще стане вече невероятно, както ти да е сега. Предишният път направихме това чудо. Направихме черния клей и жълтия клей. И няколко човека от вас ми казаха в коментарите как да оправя лага тук. И това става със ето тази команда. Ако напишем тук 0, упс, 0, да, се появява лаг, защото не знам истия холограми и такива работи, но не, играта не ни харесва. И сега се махат, ако тинем до таклото, пише какъв вид е клея, така че всичко е точно. И ми трябва зелен, син и розов. Също искам да пробвам нещо с този чест. Дали ще успея... Добре. Какво? Чакай. Най-добре е да не се покрива кварцовия бол, защото наградите се появяват там. Тук, добре, тук ми идват наградите, като минавам ачивментите, монументите. Сега. Някой беше казал, че... тук не мога да го сложа. Не. Ако направим този чест двоен, мога да взема каквото е в него. Обаче ми трябва още малко, трябва ми това блокче да се открие. За да мога да го сложа. Това нещо порасна. Добре, както и да е сега. Ако отворим ачивантите и трябва да взема този, който е да бриди на крави, това е да летя с прасе. Wheat, sugar, milk and eggs. Имам всичко. Само че без sugar и яйца, добре, както и да е. Така, тук направих малко charcoal и трябва да направя още. Също трябва да фанем риба, за да опитомим котарака. Къде си е котарак? Някъде тук е. Котио, ето го котио. Да опитомим котарака. Но най-вече да си мина ачивмента, който е с рибата, и тогава мисля, че ще мога да взема една честа е там с хака с двойния чест. Така че, сега ще половим риба. Йеп! Така. Добре. Трябва това да порасне. Също така нямам никакви кокали, което е много гадно, защото мисля, че... Това ще го взема. Мисля, че от червено и бяло се правеше розовото. Трябва да видя в гугле. Но нямам никакъв кокал. Така, добре, както да опечем това. Вземем ачивмента и да пробваме да откраднем този чест. И след това ще се гмурна отново. Ето го така. Ще се гмурна отново в пещерите и ще има някой друг чест, дали мога да... Сис. Мога ли сега да? Мап. Това е много яко. Е да видим. Мато. Нищо не се вижда, бе. За какво ме това мап? Аз съм и тука. Не виждам, не виждам нищо, което да ми свърши работа. Така, добре, този achievement е взет. Остава ми това от по-лесните. И вече остават тия по-тегавите диаманти, които не знам къде да намеря. Предполагам някъде долу. Преди обаче да сляза долу, ще направя едно от тези. Защото едно от тези може да е доста полезно.
ако се подпаля. И сега, взех ли си чест? Добре, има един чест в мене. Трябва да ми поръсне тревата отгоре. Но, добре, отиваме надолу. И ще се надявам да намеря някакъв... Това също ще го взема. Така, ще обърна целия клей. Там няма нищо. Тук някъде ма имаше... Не. А, сега мога да взема и този чест. А, кукали, добре. Кукали е найс. Кукали е найс. 4 кукала. Това е зомби спаунър. Което съква, не ми трябва зомби спаунър. Теп не мога да те взема. Ах, как ми се... Ходи. Добре, ще претрешувам за още честове. Охо! Какво? Имаме тука! Я, от 92... Добре, намерих... Аха, добре, тук ми е изхода. Намерих си някакъв начин да сляза покрай цялата тая лава. Слязох надолу. Доказах тука и исках да събера тоя клей. Обаче... Тук има нещо. What the fuck? Нещо, което отново ми убива фреймовете. Това е стъкло, окей. Не знам дали трябва да влизам вътре или да го чупя, но... Йоло! Всъщност... Нямам никакво дърво в мене. Ще да си направя един чест. Както и десета. Влизаме. Аз съм в тавана. What? Има bedrock там. Какво си имаме тук? Какво? Нула, някакви че... What the fuck? Как да сляза без да умра, бе? Това е... Това е много яко. Това мап е лудница. Добре, ще слезем по стената. Не искам да сляза долу и да умра. Мога просто да скоча, ама... Искам да имам някакъв... маршрут за излизане, ако се наложи. Winter Vault. The Winter Vault is locked. What? Say what? Winter Vault. Oh. I get it. Някак си трябва да познаем комбинацията на сейфа. Въх, това е брутално! И как? От някъде трябва да познаем комбинацията на сейфа. Има червено, жълто, зелено, синьо. Червено. Жълто, зелено, синьо. А, това са цветовете, които ми остават да попълня. Освен... Я да ми тук има ли нещо? Това са цветовете, които ми оставя да попълня в монумента за в момента, освен... розово. Но червено и жълто съм ги попълнил. Това прекалява много информация за моя мозък. Искам да сляза додолу, да видя какво ще намеря там. И най-вече дали ще намеря диаманти, защото ако не намеря диаманти, ще е тъжно и не знам защо, знаете ли какво? Направим и тъй. Опа, не бе. Направим и така. И ще опеча и това. Тук се чуят паяци. Имаме си сейф. За тия, които не разбраха. Който сейф, трябва да разберем комбинацията, предполагам. Но откъде не знам. Сега да видим тук кой раздава шум. Чува се лава. Прецаках си водата между другото и сега нямам вода и ако се наложи да ми трябва вода. Оу, ти си отровен! Ой-яй-яй! Ух! Няма ми хубав меч. Бре бе, как ме оцеля?
Не искам карта. Ох, това ще е... гадно. Усещам го. Ед, да, да, да. Окей, окей. Ауч. И торче ме предсакват. Придам мираш. Пакани торчове. Добре, тук не е готино. Да се стои, не искам да падам в лава. Какво е това място е? А! Лекрипор! Всъщност, я гръбни. Е, трябва ми меч пък сега. Аз имам, окей. Лео? Искаш да гръбнеш? Аре, гръбни де! О-о! Как му удари, бе? Фууу! Тук ще умра. Не знам какво ще не съм умрял в този мап. Но мисля, че сега е момента. Уй. Това беше грешка. Не знам защо просто реших да скоча. Тук има майншафт. Окей. Йот се скелети. Не вземам нищо от тия реща. Инвентарът е брутално пълен с букуци. Торчуляци. Лекрипор. Ноп. Диаманчета. Плиз. Къде се чуваха теза, бе? Тука? А. Къде са? Чакай, аз откъде паднах? Аз паднах от тука. Тия са ето тук, а те са над мене. Не ми харесва. Ай-я-я-я! Искам да щупа тъпото нещо. Не, няма да го чупа. Може да трябва. Служи! Fuck you! Изчезни от тук. А така. Добре. На-на-на-на-на. Така, така, така. Това е стринг. Това е много стринг, който може да е полезен. Ай-яй-яй. Хало! Ай-я! Ой! Без паника. Няма нужда от паника. Никаква нужда от паника. Добре. Пауза. Jesus. Сега пък падаме тука. Искам да го осветя. Яй-яй-яй-яй-яй! Не гърми! Нооп! Мори! Йес! Не? Ай-я! НОП! Окей, кирката ми почти умря. Ой-ой-ой! Ау! Къде отиде, бе? Връщай се, бе, грозник! Ох, добре, това ще отнеме малко време. О, дори не видях, че по това има чест. Тук що го видях. Обаче... кирка. Окей! Окей! Fuck you! Тия паци са психопати. Под спаунера има чест. Дори не го видях. Hello? Е, трябва да го разруша ли, бе? Добре, както иде.
флейм. Моля. За какво ми е флейм? Окей. Еднага ти трябва да си гъста вкъщи. Пейпър. Давай ми парче хартия. Мерси, ама не мерси. И корбики. Оп! Мерси за лъка. Нямам повече меч, там не виждам нищо интересно, нито тука. Я спаяци са отгоре. Окей, аз искам лъка да взема. Само. Окей. Така. Здрасти. Не обръщате внимание. What? Е, тука си заминах. Тука си заминах. Fuck. No! Как ще ми се щупи тъпата, братва, бе? Добре, сега поне ще може си мина чиванта с ето това. Ето. Make it happen, boys and girls, I guess. Така, fuck! Уф. А, минаха чиванта, мога да взема това. Има торче, малко iron. Instant heal potion, я видим какво пише тука. Ден 38, writing this down so I don't forget. Once I'm able to resurface, I need to hit back to southeast to escape this place. I think this more adventuring than I would need in a lifetime. Adventuring time. Ah. Adventuring time. Southeast. Саут-ист е нататъка. И какво трябва да има на Саут-ист? Да видим. Тук е някой чест? Не. Adventuring time на Саут-ист. Чакай, Саут-ист. Саут-ист е нататъка. Нямам никаква идея. Трябва ти да си взема по-скоро по-бързо айтемите, защото ще се деспаунат. Да успях да си взема нещата. И сега планът е следния. Тук има релси, които искам да събера. Защото ще са ми нужни за ачивмента с релсите. Обаче пак няма място. Тя са плингери. Така, ще събера всички релси, които има и... Ще продължа просто да копам надолу и ще видим до къде ще стигнем. Тук има ли нещо интересно? Не. Така, има кол, който мога да взема. Ще просто сега съм на 56-то. Ще копам просто надолу. Just копам до където стигна и да видим какво има надолу. Това не мога да го щупя. Ла-ла-ла-ла-ла. Опа-ла! Точно! Два блока под това, където бях току-що. Хо! Хо-хо! Хо-хо-хо-хо-хо-хо! Е! Имаме портал! Вау, това не е ли много нависоко, бе? Предполагам, че те се спаунват рандом. Добре, сега имаме портал към Енда. Добре, това отговаря на един от въпросите ми, как се намира портала в Енда. Което е хубаво. Упс. Сега, обаче, тук ще радам, ми се струва, леле, колко изроди малки, гадни гадини. Падни, бе! Падни фулата, бе! То спаунер, не знам дали ще ми трябва за нещо, предполагам не, майко мила. Знаете ли какво? А, така! Йес! Супер, дай ще щупай това. Това? Бай-бай! Бай-бай! И... Ей. Никой да не ме стреля и да не ми прави гадни работи. Мерси. Така!
имаме портал Каменда. И ми липсват само 4 очи. Не. 3, 4, 5 очи. Само 5 очи. Така. Ами да го разгледаме. Значи сега разбирам какво е имал предвид под Adventure Time. Нали, ако въобще това е имал предвид, но... Това си е Adventure Time. Само да видим South East е нататъка. Явно. Protection 2 книжка. Яко. Така. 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 Protection 2 книжка. И тези си да ги махаме. Хайя! Тига! Спаунвах те! Къде се отива? А, това е таковата май. О-о! Нещо имам чувството, че... Да, има малко множко зомбита. И ще ми паднат на главата всеки един момент. Я-я! Аре, спрете, гадни бълхи! Това ме плашат! Йо? Чест. Окей. Okay. А, ето ги зомбитата. Уоу. Ха-ха. Ами, безплатно XP, макар че го загубих половината. Като умрях. Тук има спаунер със сигурност. Мисля. Моля да сложа? Нищо не мога да сложа. Аре, разкарайте се, бе. Иба, о, даде ми арен, мерси. Екио. Ало? Имам много лава. И това ме притеснява. Добре! Вече имаме портала Каменда. Аз, че сме една стъпка по-наблизо до побеждането на картата. Е, тия натри, как ми писна от вас. А тук не е много. Ай-ай-ай-а! Безопасно. Как се спаунва тебе, нали? Няма... Оф, то спаунер го махам. Добре, няма да го. Едва ме нави. Така. Разкарай се от мен. Да продължавам ли надолу? Това е въпроса. Продължаваме напред, бе. Обаче къде? Някъде е от тук. Ето тук. Продължаваме до 10-то ниво. Уоу! Уоу! Холи дупка, брат! Диаманти! Знаете ли какъв е плана сега? Добре, че не се пуши хвалата. Thank you. Thank you. Трябва ми храна. Да го караме на корабик. Ако не спреш... Знаете ли какво? Елате, елате. Аха! Така ли се пада? Долу имаше към 500 000 моба. Ако падна долу, game over. Но! Yes. Така. Долу има диаманти. Ой, ай, ай, ай! Как мога да сляза додолу? Ме стреле, бе. А работи ли въобще? О, да, работи. О, е, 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 е. Ме стреле, бе. Ех, сега да имах и една кафа вода, щеше да е супер лесно слизането долу. Но, добре. Щом това работи, лавата дава и светлина. Което е много хубаво. Колко не спре да ме стреля. Няма ли откъде да се закача? Ох, и там има изроди. Трябва ми някаква стена, по която да сляза.
Ето нататъка. Adventure time, boys. Въх! Ей, да ми гъдми диамантите! Как ми гърмят диамантите, изроди? Не пускай shift, каквото и да правиш. Thank you. Освети малко, защото ако дойде нещо зад мене, направо ще си глътна микрофона. Окей. Окей. Ще го събирам после. Така, тук нали няма никой лош човек? Много са лошите. Там има скелет. Как не ми се умира тука? Паде бе! И си направим някаква по-хубава преграда. И ще... Ай-яй-яй-яй! Правиш горе, бе! О, I like it! Burn, baby, burn! Хантака. Хантака. Храна. Едно от тези. Добре, всичко е точно, всичко е под контрол. Чест. Стренд! Перла! Щит! Уистина, тарарарорарорарор. Щях да кажа нещо, няма значение. Джунгл, саплинг, yes, yes, yes. Добре, ще направим така, тия неща ще ги оставят тука. Ще взема това. Lingering Potion of Strength. Ей, после си ги взема тия работи. Още ли сте живи? Уи. Мистер Ере, бе. Млъка ми. Вярвам, че има хилъг, бе. А, това е зомби, мисля го за скелет, окей. Okay. Това е скелет. Окей. Okay. Всичко изгоряха ли долу? Бе, мисля, че мога да сляза от тука долу. Поне до някъде. Може би. Тайндър първа не искам да я губя, ако случайно умра. Така че всички ценни неща ще ги оставят тука. Та... И... Не знам кое е ценно, кое не. Само да не... О, това е рагащи ли са? Не, това са голд гащи. Рип. Трябва да пусне лава, защото... Ой, стига! Гърмят ми диамантите само, изродите. Пуснем лава. Оу. Оу. Панерче. Оу. Дай! Няма никакъв начин, по който да слеза, освен и там, ако отида. Ай, ма колко бинове там? Давай за кафевия клей. Окей. Okay. Добре, едно зомби омрачих го. Мисля, че ако отидето насам... Изчезни от тука. Бе. Нали някой да ме събори? А! Къде ме стреля тоя, бе? Много ме дразни, бе. Спри, бе. Не знам откъде ме спреля. А, отдолу, май. Го е. Тайка. Пускаме лава, защото е тъмно. Добре. Го! Го, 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 Power Rangers! Добре. Йайкс. Я се стрелят. Мишлята е що горе успешна,
поне... Окей, няма повече стрели. Нека не бързаме с заключенията. Де замина този лекрипер? Един долу. Мога ли да ти пусна малко лава, така, да ти се сто... А как бяга? Побягаш, бе! Оре! Оре! Ая! Нямам стрели! Умри, бе! О, я сумират. Добре. Без паника. Само скерете да умре и влизаме. Ох! Йес! Light it up! Yeah, buddy! Много добър! Ей! Йес! Йес! Окей! Окей! И го става тука. Колко ми трябваха? 5. Имам 3 за сега перли. Окей, окей, окей. Окей, окей. Само 2 ли е? Само 2 чести, сериозен си. Добре, време да си взема чимънт. Добре, ами това ще е за този епизод, може да стане малко дълъг, може да стане малко кратък, не знам как ще го едитна. Но, имаме перли, имаме много неща. Вау. Вау, не вярвах, че въобще ще оцелея. На кое ниво съм? На 15? Още може да сляза надолу, но едва ли има смисъл. Окей, добре. Разбира те, харесате епизода, ако ви е харесал. И ти се видим. Ух, нямам храна. Следващият път. Довиждане. Falling and I'm a whip, yeah. Out in Fairfax, going hard in the pit, yeah. I still ballin'.